Намирам се в Мездра, крепостта Калето, археологически комплекс. Поле за изпиле. Трилява е входът. Жената на касата доста любезна беше. Има долу галерия като музей, нещо обособено. Ще видя там после на излизане какво има, какво няма. Започнали са ремонт на пътя от Ботевград към Мездра и се наложи тук да минавам по едни околни пътища през Златна Панега и Роман и тъй нататък. Той маршрутът е по-кратък такъв, но римско укрепление е издигнато около средата на втори век. Маршрутът е по-кратък, но е кофти за движение, че са тесни пътищата. Като пред Ботевград, вчера хванах я му се до разклона за Ботевград и оттам не се смъкна сам. Допълнително укрепление. Протехизма, изградена 4-6 век. Ясно. Тук е дървените съоръжения на доизживяване. Така ми се струва. Археологическите проучвания показват, че през каменноменната епоха на скални ред са функционирали специализирани ателиета за производство на медни изделия. Чак пък ателиета не би ги нарекал. Все таки. Доста високо са били изградени стените. Да, красиво. Но и там купаят, ето, правят пътя, ремонт. Той е отбит пътя, но аз минах. Позиционната зала ще я видя и ние после навръщане. Позиция. Така навръщане мисля да мина през Плевен, да не еднообразен маршрутът. Ого. Много стратегически е било изградено тук на този рит. Казарми.
Централната част на скалния рид през каменно-медната епоха е изградено култово съоръжение с поставени в него два огромни черепа на турове. Тази каменна структура, лежаща на 3 метра дълбочина, археолозите нарекоха светилище на Тура. Значи Тур е вид праисторически бик, бизон, нещо подобно. Германците през Втората световна война имало идея да възродят древните турове. За целта са били избирани елитни животни от всички краища на Европа, които са имали някакви, нали, черти, подобни на тези огромни бикове, и са ги селектирали, но до никъде не са стигнали по обясними причини. Губят войната. Копиш тук през 3 век, централната част на градището е изградена малка култова постройка, храм, 3 век, която полага началото на езически религиозен център. Възниква голямо светилище, съставено към много божества. Зевс, Хера, Артемида, Дионисий, Деметра, Склепи, Митра. Добре. При 4 век езическия храм престава да съществува. Възстановени са укрепленията. През 6 век защитената територия е презастроена с мрежа от верижни структури, разделени от тесни улички. Да. Не знае кой ги разрушава така ги за такова. Доста интересно.